Ей, малки приятелю, чуй, запомни, за зъбките свои ти се грижи. Че зъбчето също, като малко дете, здраво и щастливо трябва да расте. Не вярваш ли? Тръгвай веднага с нас. В прекрасна страна ще отидем за час. Тази страна ти познаваш добре. Тя е усмивката на всяко дете. В нея щастливо живяло едно зъбченце малко, бяло, добро. То имало братя и много сестри, майка и татко, дядо дори. От сутрин до вечер играло игри, тъй както навярно играеш и ти. Но за хигиената своя, уви, то грижи да полага не би. Зъбче малко и красиво, беличко на цвят, аз живея си щастливо в прекрасен свят. Сутрин, щом кът се събудя, хапвам шоколад, вафли, торти и бомбони ям пък на обяд. И по цял ден си играя с моите братя и сестри. Да се уча, да се трудя, мен не ме търси. А когато вечер всички с четка, паста и вода мият своите главички, аз това не ща. Тъй нашият герой живял си добре, играл си на воля, без да се спре. Хапвал сладкиши колкото ще, а лицето си той не миел въобще. Неговият дядо, старият мъдрец, много обичал този хубавец. Съвети добри му давал през ден, как да живее щастлив и засмен. Слушай ме, дядо, чуй, разбери, с тези сладкиши вземи да се спри, бе. Хапвай, но с мярка, иначе ти ще си докараш страшни злини. Чуй дядовото и запомни, хигиената, който не ще да цени, не го чакат много хубави дни. Живота си бързичко ще промени. Съветите дядови мъдри били, но малкото зъбче не ги чуло дори. И по белия му цвят се явили петна, а после бедата бързо дошла. Хи-хи-хи-хи, ха-ха-ха, кой ли скрите в таз уста? Хи-хи-хи, ха-ха-ха, виждам зъбчета, аха. Ако всички са измити, не ще бъдат те пробити. Но ако едно дори е пропуснало, уви, 200 000 на 100, търси си белята то. Ето виждам го, аха, зъбче ти си в беда. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, ще те схускам на мига. Аз съм кария съсъл и за тебе съм дошъл. Мои братя и сестри, мои приятели, добри, помогнете ми, защото свършено е с мен горкото. Аз съм енота, познат съм на всички, и на големи, и на мънички. Селгидиум, четка и паста в ръка, аз ще помогна ето така. Първо на четката слагам това. Паста, познахте, точно така. С нея аз зъбките ще измия сега. И от кариеса няма да има следа. Гъркам отгоре, отдолу и пак, а ти гледай внимателно как, за да си винаги весел с мен. Това пъти е нужно да гъркаш на ден. Сутрин и вечер
Ти запомни, зъбките свои да миеш свикни. 2 минутки да мине, знай, ето това е щастливия край. Благодаря ти, Елгидиум, спасителю мой, храбър еноци, безстрашен герой. С твоята сила, толкова голяма, кария са прокуди, дим да го няма.